Привет хора, съм Влади и сега ще играем на Майнкрафт или по-точно на PvP. Така, на Kit PvP, да сме още по-точни. Добре, влизаме, взимаме си някой кит и освен да се сбиваме. Ни остана. И хора, чайте, че още не съм се сбил с някой ме яд. Хора, както видите, не съм толкова зле на PvP. Не съм като на CS. Така. Той има антикнокбак. Така, не знам дали го килнах. Не ми изписа в чата. Или нещо се е бъгнало или... да му сме видео. Ела тука! Ня. Той тук е. Той до тук. Той е. Име килна. Така. Я пробваме някой друг кит с танк. О, много съм бавен. И не мога да се върта как трябва. Не. Не. Ако това ме килне. Не. Вау. Не, много съм бавен. Не искам да съм толкова бавен. Хора, между другото, хора, ако ви си играе с хак, пишете в коментарите. Може да ви покажа как се тегли. Аз не съм хак, обаче знам как се тегли, как се слага, знам всичко. И течър пак, ако... Течър пак също ви покажа. Мога да му се не видео. Хора, се предам ли на тоя, защото вече се бием един час. Тоя ме нервира. До сега съм го килнал, ако бех с другото такова. Ай, пускам се. GG. Така, добре. Са точви. Ако не е някой хак. Да, хак е. Майхан. Най-вероятно е хак. На половин сърце бягай. Вижте го това какъв е. Бил слаб, ама. Абе, не е толкова, бе. И да му се не видео. Хора, тук много хакери. Има някои кликаври и други. Такива, трети на кива. Добре, хора. Точно ме килне най-вероятно, защото... Това е добър. Много да му се не види комбото. Има аутосуп, май. Това значи да си ядем много бързо супите. Сега ще ви кажа. Добре. Така. Вау, толкова демих ми сваля. Добре, той е хак. Така. Да го пробваме това. Ема. Ще има толкова фавори, бе. Да му се не видео. Вижте колко далече ме бие. Добре, тук мисля да ви покажа друг вид PvP, защото тук те ме нервират малко. То ме задържава въздуха. Ако не е хак, път е... Добре. Мога да е клик аура, не е кил аура. Яш. И така, як видим това, дали е добър. Не. Как ми сваля толкова демидж с този меч, да му се не видео? Добре, аз съм с Iron броня, а то ми сваля. Добре, малко да го подпочнем. Добре, хора, между другото,
Мисля да покажам на друг вид PvP, не на Kit PvP, защото тук Kit PvP-то са малко. Дано да има хора. Няма хора. Еми, освен пак да ходим на Kit PvP-то. Така. Сега се стигнах. Те ме нервирах. Съчви. Аз го ударам толкова пъти повече, отколкото той мене, а не умира. Сега ако ме кил... Добре. И аз ще си взема като неговия кит да видим дали нещо е да не е от кита. Да, май от кита. Не ги виждам колко са далече, не ги знам колко са далече. Боже. Ах, добре, оправи се. Май от кита, между другото. Ама... Не знам. Още един. Хора, между другото ще направя клипче как да станем по-добри на PvP. Защото аз знам основните неща, ама... Ох, не. Айде бе! Добре. Хора, как мога да ме килват така на 3 хита? Това ако не е хак па те. Айде да ударам колко пъти, а те на 3 хита ме килват. Така. В това не видим мръсен. Добре. Какво ми е станало? Едно съм бъл... присеш. Добре. Той ако... Айде бе, един час го бия. Я. Хака, видяхте ли, на супата ми удараше кнокбак. Не, не мога да изляза, дава се в лава. Не, помощ. И той е хак, Еса. Хора, между другото, сега ще ви покажа китовете. Ето, с една фойерверк, ето лети в лего. И сега така че и чака. Който дойде да кимна. Ето, май хака, да. И то ме телепортна, май. Я. Да се пробвам нещо, да видя дали ще стане. Я, че стане. Добре, този кит вече ми допада горе-долу. И добре, мерси, бе, причага, че ме телепортна. И мотивото. Дай. Килнаме, добре, съпкам. Танка го знаете, викинга го знаете. И да, това да го видите какъв е. Як е, горе-долу. Елате ми. Айде в джитка и да му се видиво. Я, само ле скача. Я, прецака. Не! Не, бе, нали си мой? Не, нали си мой? Защо ме биеш? Що ме биеш, бе? Нали си мой? Човек, не. Килнете го. Опа. Добре, кой ли да кюне то? Я го пробвам. И той е хак. Вижте го само. Вижте го. Така, добре. Още някой мисля да приключвам, защото станаха много хакери. И сигурно да почва да омръзва. Защото си пак... Добре. Добре. То ми попречи да си кажа каквото имах. Изобщо. Ега ти кнокбак, като ми удара. Добре, така. И това го проверим какъв е толкова. Да. Звълци. Дай. Убийте го това. Гад, мръсен. Убийте го.
Да, хора, пак то ме прецака. Не мога да изляза. И така, хора, мисля да приключвам и този клип. Изобщо не се представих добре, обаче ще има и много други клипове все пак, да знаете. И ми харесвайте, абонирайте се, коментирайте, споделяйте клипа, каквото искате, приете. И чао!